Така изглеждаше входа на хотела след намесата на полицията. Мелето се случва часове преди срещата на отбора от Сараево с Левски. Десетина фенове изкочили на улицата и започнали да хвърлят бутилки и камъни. Според хората наоколо, без друга видима причина, освен употребения алкохол. Присъствах на една грозна сцена. Група фенове босненски хвърляха бутилки, биеха минаващите граждани. Даже тук на момче го удариха, го нокаутираха. Двама полицаи пострадали, единия вероятно с фрактура на глезен, другия с едно охлузване на лицев череп. Пристигащите туристи не посмяха да влязат в хотела, за който вече са платили. Автобусите с чужденци изчакаха, докато страстите се успокоят. Не можем да поемем риска и да влезем в хотела. Те са хулигани. Не можем. Много е опасно. Никой от разбунтувалите се не пожела да коментира пред камера поведението си. Опита на екипа ни да се доближи до тях остана без успех.